Абе, ти ходиш на училище, бе, приятел? Ходи ли на училище, това малко? Не. Не ходи на училище. Що? Къде да ходи на училище? Що не ходи? Пари. Пари? Защо си го направил тогава? Не знаеш ни. Колко деца имаш? 2. Само 2? Как си се остава само с 2? Що мисля? Къде е право? Добре, то малки е сега, защо роби по кофите, а не на училище? Роби, бе. Какво се кажеш? Как кофа, що я обръщаш така? Не, събирам буклук. Грам буклук не остава. Грам? Грам. Тук поставяме буклуците, няма да ни позволяват. Ма ти така или иначе не трябва да ви позволяват, бе. Какво да правим? Кажи ми къде да правим пари ли? Пари ли да направим? То това пак си една беля, човече. Ама по-спокойно, например, ако се става някой, се мръдне, не разбираш. Какво направим? Ти еднопосочните улици познаваш ли? Ония знак там, знаеш какво значи червения? Виж го е там отзад. Не ги познаваш. Кажи, а тебе ходи ли си на училище? Ходи ли си на училище? Не ти се ходи. По кофите, по ли ти харесва? Не е по-добре по кофите, ама какво да правим? Ама добре, бе, защо правиш деца, бе, човек? За това спряхме. Спряхте. Вече не пълниш формата. Не. И то малки къв ще става като раз? Един Господ знае. Еми силно нещо. Бате, ама ти така, ако му даваш такъв старт по кофите да роби... Ще се правим. Виж, че му е студено, виж, че пола му висна и роби по кофите. На колко години си е, приятел? На 10. На 10 години. На училище ходил ли си някога? Не. Не си ходил. Знаеш ли да смяташ? Не. Това нищо не знам. Дръпни малко. 2 деца викаш имаш там. Не, сега че видиш метене. Ще ги метеш. Сега че видиш. Сега че видиш. Не ти се ходи на училище. Там да седнеш децата, да учиш писане, смятане. Че учи. Не. Ма ти опитвал ли си да го запишеш на училище? Да, те изложим само един път и края, бе. Защото нямаме такива документи, разбираш. А ние нямаме такива бракове, мракове. Да. Нали знаеш как е? Ама като дойде време за избори, всичките от тията гласувате, нали? Ти ако ме верваш, аз съм на 36 години, до днеска нямам лична карта. Нямаш лична карта? Да. Как си изкарал разрешение за каруцата? Това каруца не е мой. Разбираш. Не, това за детето е много гадно, човек. Гадно, да. Добре, надявам се да събереш после. Не сме И ти казва честно, трябва да спрете с тия каруци, бе, човек. Ако спреме по-чаден. С количка ще обикаляш. Ти знаеш ли колко пъти така с количка, събира се така от 20 така по парковете, минаваме с количката, метат с камъни, с бутилки. С коня какво ще ти помогне? И той какво ще ми ти помогне? То все едно и също да ти кажеш. Коня биете ли го много или? Как ще го бием? Ние с него се скараме с лева. Добре. Как ти го биеш? Отбиеш да падне до умре, после какво правиш? И викаш само 2 деца. Само 2. Как си се остал с 2 само, бе? Не запомни. Как за какво? Гледаш ли живота какъв? Виж как ти помага малко. Че ми помага. Къде от? Добре, айде.